Много добре, много добре. Викам, много добре. Викам, за тази работа, дет свърнем и трябва да сме 10 точки при после от няма гледа. Викам, он е Девшо, да, викам, от Лион е, а не Франция. Викам, който се смесва отбор, момчета с различни. Викам, до миналата ден играх с различна, сега играят с бяло халата. Някой октомври месец. И мъча, втори стоп, сега как го... Днеска работа. Само интриги. Уважаеми локомотивци, Аз съм се го избрал. моля за вашето внимание. За мъжки футбол вариант. На 8 май 2004 година тук точно на този стадион Локомотив стана шампион на България за сезон 2003-2004. За децата, не за мен. Само 7 дена по-късно, на 15 май, на стадион Българска армия бе връчена и шампионската титла на тима. Незабравим сезон в сърцето и ума на всеки един локомотивец. Днес, 20 години по-късно, част от тези герои са тук сред нас. Моля за вашите аплодисменти за шампионския отбор на Локомотив Пловдив. Моля да посрещнете Василка